Днес ще си говорим за една тема, която боли ме сърцето от нея. Неприятно ми е да говорим много за нея. Именно косата ми. Хора! Значи, съсипах си косата, буквално. Буквално си съсипах косата. Целият период на самото съсипване, целият процес започна да се случва, може би, от няколко години насам. Но най-вече от май месец, може би. Май месец косата ми започна да е нещо не става. Аз ще си пускам плитките, колкото е останало от тях, за да ви покажа всъщност в какво състояние е в момента. В началото на това лято косата ми си беше още дълга и не беше накъсана. Беше окей. Това лято обаче бях на не знам колко почивки, не знам колко морета. На толкова морета, че не си поддържах косата изобщо и тя страшно много се изтощи. Изглежда сладко, изглежда добре, но не е това, което беше преди. Моля ви за съвети. За съвети какво да правя, за да я съживя малко, за да я подхраня. Каква козметика използвате? На кой фризьор в Пловдив ходите? Какво да правя с косата си, така че да се съживи малко, да изглежда по-добре, да стане по-гъста и здрава, лъскава, да не се накъсва. Надявам се след няколко месеца да изглежда по-добре, да има апдейт видео какво използвам и как успях да я съживя.